ли няма да видят? Без съм сам на едно място. Как няма видиш? Так му жълт цвят. Намери ли? Можеш ли при мен? Аз сега им бягам, не мога. Тела се спомня. Като им избягах, може да кажа. Добре, аре спаунвай се при мен. Чакай. Ок. Не, намерих. Аре бързо се спаунвай, докато имаш време. Ама не мога на... Аз като цъкна на мапата, не стана смисъл. Заради ли ти мапа? Аз не съм го цъкнал, го нема. Фаре заеби го нищо няма ти направи. Намерих дрифт. Бей. Фаш се спална при тебе. То въобще не ми заради... Ники! Ти там ли си, бе? Ти си на края на мапа, бе! Бати. Си отишъл на края на мапа, сещаш ли се? Аз дори не те виждам. Не мога да се спална при тебе. Не спална. Спалнах се. Репер? Спокойно е. Тук е яко. Как исках аз да бъда с вас? Репер. Блъсни го. Ако искаш, вземи хели. Ако знаеш какво значи. Хеликоптер. Бягай, Нитро! Нямам. Не репери. Ок. Бягай. Нитро. Не знаех, че мога... Допреди малко ми вървеше с... Как минах през това? Излизай. Бати, глична са. Отново. Чакай! Няма работа. Чай ще се спална при тебе пак. Чай, къде си? Ето ги горе, те са на пътя, не виждат. Аз ги виждам. Не се спалнах при тебе, както и да е, карай по-бавно. Или пък няма ще си взема, чакай. Те е най-добре. Те не могат да намерят те. Аз ги виждам от водата. Нещо като алфата. Ари. Виждаш ли? Ой! Отивам да отворя баща ми. Чакай. Ок. Аз ще облъскам тук. Хей! Ники? Да? Нали виждаш един голям мап? Не. Абе, цъкни на мапа сега. Чакай. И ще обясня къде е това. Дрифта, където по принцип ходим. Дядо дойде. Къде? Ще му избягам спокойно. Цъкни на това. Не. Аз се спална на пътя, да знаеш. Не. Ние сме под мапа, можем да вървим напред до безкрай. Под мапа ли? Да. Можем безкрай да си вървим. Добре, отивам на дрифта. Чай малко. Виждаш ли първата магистрала? Не, отивам на пътя, на дрифта. Ок. С лодката съм на дрифта. Аз се спалнах също. Хо-хо, някакъв ме изпраска. На нашия си дрифт.
взехме поршето. Ой! О, един беше взел много як дрифт. Андре песен. Ники, честно казано, Радо ще се спални. Ай! Радо може да се спални при нас. При мен ще се спални, Любка. Повярвай ми. Ти не разбираш ли, че винаги ти са мазни? При мен се спална. Човек зад борда. Падна ли? Да, бе, човек зад борда. Блъсна го. Айде да го прибием. Сега. Да взема дрифтовете. Много зле. Всичките. Ники, искаш ли да играем на игра? Чакай, не мога блъсна. Чакай ми. Сори. Ти го каза точно като се засилих към теб. Ей! То сме на покрай нас, бе. Аре. Единия ми фар свети. На мене беше. Знам, защото колата е открушена. Горадо. Чай. Сега ще го изпраска. Къде не можеш да дрифт. Видя ли ма, бе? Не. Само бягам. Чай аз да си наглася колата сега. Аз мога да си пусна God Mode. То какво е? Да минаш през стените. Не. Много клип е да минаваш през стените. Чай се. А Good Mode да летиш? Не. Даде това такова съм... Как ти да е? Заеби. Заеби. Не си... Он. Или пък май ми ходи сини он и сини лампи. Ходи ли? Чакай. Не знам, аз съм с син неон и червени лампи. Аз съм с червена кола. Опа. Вече съм с червена. Радо се спална при мене. Чай. Си апгрейна колата, че нещо си досвам. Видя ли го оня? Как? Не, тапак! Какво правиш, бе? Хубавата ми кола, бе, бати пушт. Сега ти си без кола. Не, бе, дете ми открадна колата. Виж го, Радо! Диша ни прага. Аз мога да направя наистина да ми го диша. Той... Виж. Аз мога да направя прах и той да го диша. Това знае ти направи. Диша ми прахта, бе. Сега ще траскам. Добре, ари да. Аре, ще блъсна. Полицай, спрете. Радо му я гепа. Помагам. Нищо не направих. Ники. Чета като не може. Аз спасявам. Ок. Кот стани! Браво на мен, бе. Супер. Капака ми излетява в водата. През този време, дето ни идва, ма изчакай малко, аз да си поукрася моята кола. Остави го. Кой? Той? Да. Че за ко? Чия ти спи?
Бягай! Идва, голема. Блъсна съм в скалите. Митка, бягай, бягай, идва. Не, чакай ма. Спокойно, нищо няма да направи. Нищо освен да ме изджаска. Ся. Митка, карам и към София да знаеш. Ок. Не още! Спри! Идвай. Спри! Идвам! О, радо го изпрасках! Бях. Сега идвам. Ники, като отидем на моста, знаеш какво ще направиш? Ще го изпраскам и... Оле, даже и сега мога. Не, аз исках да го... Ти да го чатна, че чак да падне от това. От моста. Митка, аз съм на моста вече. Ай, то си идиот ма блъска. Аре, като стигнем до моста да го праскаме. Ето го. Чай малко, че апгрейдовете. Идва. Видях. Охо. В тъмното знаеш как изглеждат неоните? Знам и лампите. То сби издига. Оу. Дали? По-точно аз не. По-точно той не. Моста, Митка, да сме моста. О, чай. Ида. Охо. И карам бясно със стойче. Блъснах го, Митка. Ники, идиот. Идиот такъв. Защо го направи? Гледай сега какво ще направи. Сега. Долу. Аз вземам самолет и летя. Аре, чао Радим. Пожелавам ти късмет. Дай, блъскай се. То си идиот ма дигна. Аре, да ти е приятно. Аре, чакаме се на гарата. Да. Дед вървиш само напред, деца срещнахме ония тапаци. Оня деца глишна в мене. Че искам да видя Радо. Къде... Ники. Ой! Не знаеш на къде е. Къде виждаш моста да ти напреде на там? Ай! О! Аз загубих гарата, де. Чакам. Отиди на картинга, ще влезеш в самолета ми. Да. Някакъв пише Ники Ант Нико. Това е почти едно и също. О, някакъв лети с хеликоптер, жълт. Аз съм с синия он. Нали? Чай. Май да. Я намали малко. Виждам таецата. Всякъде давай. Да, синия он. Не, лети нагоре. Като първо, изчакай мене, че хеликоптера нещо ми се прави. Те, където почва това тунела? Там да отида. Дай, ма чакай. И се сполил там ли? Да. Съм до картинга, сега заобикалям. Дай, повдигни се. Там съм. Ок. Сега да. Само поизчакай малко. Хеликоптера ми се